Добро неделно утро! Вие сте отново с Красиви отвън и отвътре, с мен Дони Василева. Имам красиво момиче на гости. Евелин Попадина. Искам да ви я представя. Тя е модел. Евче, ще започна с твоите най-важните неща за теб, които искам да кажа. Освен модел, какво можем да кажем за теб? Ти си майка на едно прекрасно, прекрасно момиченце. Която е вече на колко? Вече е на година и 8 месеца. Майка на година и 8 месеца на дъщеря. И си съпруга, и то не каква да е. Да. Сега, едно уточнение. Много хора смятат, че футбол на съпруга е нарицателно. Аз категорично не смятам така и затова искам да ви кажа ето как може да изглежда едно нормално, интелигентно, красиво момиче, което е омъжена за футболист. Благодаря ти, Дони. Така че футбол на съпруга не е никак лошо. Благодаря ти, че прие поканата ми. И започвам с най-важния въпрос. Грижиш ли се вкъщи за кожата си с домашни средства? Обичаш ли да си правиш нещо? Обичам, особено преди да родя, постоянно търсих някакви маски, търках се с кафе, особено тялото. По едно време пробвах даже да си търкам и лицето с кафе, но осъзнах, че всъщност не е много добър вариант. Успя ли да си направиш рани? Ами не, не. Между другото, добре ми се чувстваше кожата след кафето, но пък беше много суха. И трябваше да прибегна към по-хидратиращи маски. А с кафе, само да попитам... С утайка. С утайка, ама директно с утайката. Да, директно. Без да смесваш нищо. Без абсолютно нищо. Директно с утайката. А този съвет кой ти го даде? Никой, просто експериментирах. Сега, мили момичета, това нещо не го правете вкъщи, не експериментирайте по този начин. Ефектът не беше добър, нали така? Не беше добър. После се борих с дехидратирано лице и беше тежко, но успях да се справя. Вече не правя такива грешки. И ще се радвам да ми покажеш нещо ново. Кажи, правиш ли нещо ти? Има ли някаква рецепта, която... Или си от тези, които казваме, няма време, няма това, това? По-скоро пробвам някакви неща, които ми попаднат в интернет. Преди съм пробвала и това, което е с белтъка от яйцето. Мажеш точно тук на нослето за черните точки. Да. Салфетчица и го тлепваш. Да. Чудесно. Значи, най-малкото, което е, имаш интерес към тези неща, които аз правя и показвам. И аз те предизвиквам да започнеш да правиш повече. Ти си изключително с изключително красива и поддържана и здрава и хубава кожа и благодатна, защото, нали, за съжаление, не всички дами могат да се радват на от природата дадена им хубава кожа. Има дами, които се раждат и имат хубава кожа. Има други, които трябва да полагат малко повече грижи. Да, точно така. Че... За това благодаря на мама. Благодарим на майките за хубавите кожи, но тези, които не са чак толкова здрави и благодатни, просто трябва да полагаме малко повече грижи. И отново, аз те съветвам, за да я запазиш дълго време в този вид, в който е твоята кожа наистина красива. Просто започни от рано да... Нищо сложно няма, само го превърни в навик. Ето, ще ти предизвикам с една масчица, която можеш да започнеш да си правиш. Добре. Не много често, тя не е от тези, които правете 5 пъти или 10 пъти. От време на време, маска с кафе. Една супена лъжица кисело мляко ни трябва за нея. Една супена лъжица мед ще сложим. Ето така. И една супена лъжица разтворимо кафе. Каквото си харесате, си изберете. Тази лъжичка е чайна, но ние ще сложим малко повече, за да стане колкото една супена. Ето това е. Искаш да го разбъркаш? Да. Айде, много обичам гостите ми да участват в маските, след което ще ти намажа на ръката малко, за да видиш какво ще се получи. Добре, супер. Тази маска се бори с пигментация. Успешно се бори и с кръговете около очите, особено за тези дами. Аз имам много голям проблем с това. Имаш отцветяване ли? Получаваш? Или подпухваш? Отцветяване имам и може би, поне аз така си го обяснявам, защото кожата точно тук ми е една идея по-тънка. Значи, маската е изключително подходяща, така, пак казвам, за дами, които се борят с пигментация. Тя има избелващ ефект, а кафето, кофеина изтегля
излишната влага, кофеина като цяло е съставка, която се съдържа в огромно количество от козметичните продукти. Разбира се, той е един течен кофеин, който не е този в кафето, но този върши същата работа. Така че, мили дами, ако супер. Имате сутрин, се събуждате с подпухнали очи или с турбички, или с... имате кръгове тъмни ви се появяват или просто уморени очите са най-деликатната зона. Абсолютно. Съвсем смело можете с четката да вземете от това и да намажете само зоната около очите. Точно с тази маска. След което може да намажете и цялото лице. Да. А сега ще ти намажа на ръчичката. Аз я правя на цялото лице. Нямам такива проблеми, но си я правя много успешно. Така, ето как ще изглежда на лицето ви поставена маската. Много приятно. Така, ако имате пигментация по ръцете, много, много често говорим, това от какво е? От удар. Така, ето, значи това нещо го мажеш с тази маска. Добре. По същия начин. Сега ще я оставим да поисъхне малко, за да видите как точно ще изглежда. Ако имате пигментация по ръцете, мажете и ръцете с нея, сложете ни ръкавички и постойте. Тоест, разтворимото кафе или кафето, най-обикновено кафе, ако вземем смляно, по същия начин с малко мед и с малко кисело мляко, вършат тази работа с кожата. Задължително ще се възползвам. Това е днешното ми предложение, така че прави я и ти, разкажи на тези, които имат такива проблеми. Задължително. Да, нека да я ползват. А ти разкажи сега какво е да си майка в днешно време. Защото е различно от моето време. Ами със сигурност е различно. В началото си мислех, че е много лесно, нали, няма проблеми, бабите ще помагат, всичко е наред. Но нещата се оказаха доста по-различни. Ние двамата с мъжа ми си мислехме, че сме подготвени за детето, но в момента, в който за първи път тя си дойде вкъщи, просто първата вечер беше кошмарна. Нали? Никой не спи. Само я наблюдаваме, ставаме да, видим дали диша. Въобще, нали, стрес, трепет. Емоция, да. Тази приятната емоция и същото време някакъв страх, нали? Сега какво ще го правим това малко същество? Но определено се свиква, детето расте, нямаме проблеми, много е дива, много е буйна, любознателна. Това е много хубаво, но има моменти, в които идва в повече. Нали знаеш, че пожеланието, когато малките дечица растат и нали, по-възрастните им пожелават да расте здраво и палаво. Да. И аз някога съм се чудила защо пожелават на децата да са палави. Това не е хубаво. Нищо подобно. Това е страхотно. Да. Това, което ти каза, преди малко тя расте дива. Ами тя трябва да е палава, защото едно здраво дете винаги е палаво дете. Какво означава да е палаво? Да тича, да прави... Да, абсолютно, нали, да. Да. Така че все така да бъде... Благодаря, благодаря. Да. Искам да ти задам още един въпрос, тъй като знам, че ти правиш едни много хубави... Да, еластици за коса. Така, така модерните... Скрънчета. Скрънчета, да. Които... Мили момичета, ще ви задам един въпрос, който сами да така да си отговорите. Тези, които имате дълги коси, като моите и като Евелин, придате ли косата, когато си лягате, преди лягане? Много е важно, всъщност аз никога до сега не съм отваряла темата, да прибираме косата и то да я прибираме с копринен еластик. Точно така. Да, айде защото сега ти разкажи. Коприната задържа влагата в самата коса, не я изсушава, отделно не я начупва и по никакъв начин не вреди. Така че може и да прибираме косата с ластик, а може и да спим на кълъвки от коприна. Коприна, което е изключително важно, за абсолютно, да имаме здрава коса. Да. Да. Тя не я оплита, не я, както казах, не я съсипва, просто е изключителна материя. Аз в момента, в който я открих, бях много впечатлена и точно това ме мотивира всъщност да започна с тази. И аз благодарение на твоя подарък също вече си прибирам косата, абсолютно всяка вечер. Много се радвам. Така че, да, мили момичета, прибирайте дългите коси вечер на отпусната. Не трябва да е много стегната. Не стягайте, но непременно с копринена ластика. Ако нямате, откъде да си вземете
от някой купринена дреха, ушиите си, направете си едно ластиче и прибирайте косата, за да имате хубава, здрава, лъскава коса. Да. Искам да те питам още много неща, то е ясно, но ще трябва да дойдеш още веднъж, за да си поговорим специално за калъвките и за поддръжката на косата. Ще дойде задължително. И да направим, например, една хубава маска за коса. Супер. Добре, предизвиквам те, но рецептата ще я донесеш ти. Добре. Обещано. Благодаря ви, че бяхте с нас. Благодаря ти, красиво момиче, че ми гостува. И аз благодаря, Дони, за поканата. Интересни неща. Бъдете красиви отвън и отвътре. Най-вече бъдете здрави. Останете с Healthy Weekend. Маска за лице с разтворимо кафе. Необходимите продукти са: една супена лъжица мед, една супена лъжица кисело мляко, една супена лъжица разтворимо кафе.